Логопедията е една доста междудисциплинарна специалност, която включва немалко медицински специалности, които ние изучаваме. А, Има и педагогическа насоченост, има и отчасти психологическа. Това, с което един логопед се занимава, е свързано, нали, най-познатото на хората, когато един човек не говори правилно, артикулирайки. Тоест, ако има затруднения с изговарянето на определени звукове, Р, Л, С, говоренето, това е вече, така да кажем, една черешката на тортата. Нали? Едно говорене, то не е само акта на това аз говоря. Да, говоренето е акт на комуникация, но той включва и акт на това аз да мисля, да знам какво да направя, да имам някаква интеракция с отсрещната страна. Цялата интеракция с родителите и най-близките, т.е. детето реагирали на близките, реагирали когато някой му говори, защото това също е необходимо да се случва. Тук е момента да кажа и наистина категорично ми се иска да помоля зрителите, моля ви, не дейте да слагате ръкавички на бебетата. Има си причина да не се слагат ръкавички. Не говорим за студено време, не говорим навън. Когато децата са у дома, поради простата причина, че едно дете трябва да има досег до собствената си уста, трябва да може пръстите да бъдат в досег с устата до един момент, разбира се. Може ли забавеният говор да е последица, а не основният проблем? Тоест да има нещо друго зад това нещо по-сериозно. Огромен процент от случаите, когато дойде семейство в кабинета и казва, да, той всичко разбира или тя всичко разбира, но не говори, всъщност се оказва, че не е точно така. И това обикновено го доказваме абсолютно. Тоест в част от ситуациите, и те са значително по-малкия процент, част от децата се ориентират по някакви думи, които са успели да запомнят. Съня е жизнено важен. Той е жизнено важен за всички нас. Важно е да се спи. Децата, за подрастващите е крайно важно да спят и да спят качествено. Крайно важно е да могат да дишат по време на сън, както и в будно състояние. 1 грам превенция е равен на килограм лечение. Здравейте! Вие сте с подкаста Преобръщане. Това, за което не ни се говори, а аз съм Ирена Матеева. Днес ще си говорим за силата на думите и по-конкретно за правилното говорене. Какво се случва, когато детето все още не е проговорило и когато има проблеми с Р, с изказ, с някакви други неща, с дъвкателната си способност и кога трябва да обърнем внимание на това нещо и кога това е просто нормално и ще мине. А днес на гости ни е Румяна Иванова, която е логопед. Много благодарим, че прие нашата покана, Руми. Аз сърдечно благодаря за поканата и с огромно удоволствие съм тук. Да започнем оттам, да уточним какво точно прави логопедът, какво точно учи и за какво се обръщаме към него в контекста на изцяло на специалността. Не се престаравай, защото имаш логопед пред себе си. Да. Логопедията е една доста междудисциплинарна специалност, която включва немалко медицински специалности, които ние изучаваме. Има и педагогическа насоченост, има и отчасти психологическа страна, има и, разбира се, езикова страна, така че всичките тези неща ги съчетаваме. Това, с което един логопед се занимава, е свързано, нали, най-познатото на хората, когато един човек не говори правилно, артикулирайки. Т.е. ако има затруднения с изговарянето на определени звукове, Р, Л, С, говори по-особено, може да заеква. Ако детето проговаря по-късно или не проговаря, ако едно дете яде много малко видове храни за много дълъг период от време, ако
детето има нужда от ортодонт. Това важи и за възрастните. Също така се занимаваме и с хора, които имат необходимост от логопедична терапия, когато имат затруднения в четене и писане, така наречените обучителни трудности. И вече там дислексия, дисграфия, дискалкулия, т.е. когато има затруднения с сметните операции. И вече оттам нататък можем да се занимаваме и с бебета буквално след раждане, ако има необходимост от това. Когато, да кажем, имаме едно бебе, което има цепнатина на устната и непцето и се налага операция, в екипа задължително влиза логопед. Екипа от специалисти, които да навигират това. И също така можем да се занимаваме и с възрастни, при които има някакъв тип специфики, свързани с, да кажем, слединсултни състояния или Паркинсон. При тези заболявания също се включва логопед. Така че от люлката до последните дни на човека. Работите често с уши, нос, гърло, както ти спомена, ортодонтите, стоматолозите, имате психологически функции, така да го кажем, и с невролози често. Ти сама каза, че учите и медицина. Изучаваме, да, може би около 15-тина изпита бяха преди години, когато аз съм се дипломирала. И да, изучава се медицина, която се преподава от медицински специалисти, като част от тази практика се кара в здравните заведения. Тоест не е нещо така отгоре хванато и изисква човек наистина да е добре подготвен, защото това е немалка част от специалността и трябва да се знае прецизно за какво става въпрос. Да, това беше важно уточнение, защото все пак сте запознати вие с анатомията на човека и на тялото и си колаборирате с лекари. И е важно уточнение, че съветите, които давате и препоръките си имат стойност за тях. Какво предхожда говоренето? Защо едни деца проговарят по-рано, други по-късно, а трети имат проблеми с това да проговорят изобщо? Сега това е една много обширна тема, тъй като тя може да, естествено, бихме могли да я разбием на няколко части и всъщност какво е това, което предхожда, това са всички онези умения, които ние апелираме към родителите да погледнат, защото отзад на картоните, които са здравните, които се дават от медицинските специалисти след като бебето се роди, там всичко е описано доста подробно от 0 до 12 месеца, какво би трябвало да може и да умее едно дете и в какви срокове това се случва. Така че на тези неща е важно да се обърне внимание, тъй като говоренето, това е вече, така да кажем, една черешката на тортата. Нали? Едно говорене, то не е само акта на това аз говоря. Да, говоренето е акт на комуникация, но той включва и акт на това аз да мисля, да знам какво да направя, да имам някаква интеракция с отсрещната страна. И всъщност е много компонентен процес. Оттам нататък всичките неща, които са описани в картоните и които всъщност родителите могат да намерят дори в тези най-базовите инфографики, които ги има в интернет пространството, те са много хубави, защото дават наистина много подробна информация. И това са всички тези умения, които наистина те са предхождащи. Никой няма очакване, че едно бебе, когато го вземем, ще го сложим изправено и то ще тръгне. Има процеси, които предхождат това и за да се стигне до едно говорене, трябва да мине през всичките тези процеси, които са, да кажем, да започнем от това, че едно бебе след раждането то ще седи свитичко така и по корем. След това около първи месец ще започне полека-лека да си вдига главата и имаме очакване вече към втори месец да може да я задържи. След това идват всичките тези моменти, в които едно бебе трябва да може да се обръща от едната на другата страна, от корем по гръб, от гръб по корем. И всъщност тук е момента да отбележим, че ако има примерно приоритетна страна това да се случва, да кажем детето се обръща само на едната страна или пълзи, това, което е войнишкото, защото има разлика между пълзене и лазене,
Пълзенето е това, което войниците, горе-долу така, нека да си го визуализират нашите зрители, е това, което те правят. И ако, да кажем, едно дете пълзи, но по-скоро се набира и едната страна остава не включена в процеса или по-скоро се провлачва, да, това е повод да се обърне внимание на тези умения, просто защото те неминуемо в някакъв момент могат да дадат допълнителни проявления в други сфери, от които после човек да се чуди, ама това откъде дойде, а то си има много логическо обяснение, защото това, което се случва тук, то е неминуемо свързано с това, което се случва в тялото. Тоест, това не остава само в устата и в устната кухина. Давам пример. Едно да кажем, едностранно пълзене, такова, което е само от едната страна и другата страна е малко такава хилава, то в част от случаите може да даде едностранно дъвчене. И всъщност това да товари много повече едната страна, отколкото равнопоставено да натоварва и двете страни, което ние бихме искали да видим след една определена възраст. Така че всичките тези умения, които са пълзене, лазене, самостоятелен седеж след една определена възраст. Давам пример, нали, когато едно бебе започне да седи самостоятелно на около 6-7 месеца, нали, малко варират тук спрямо различните източници, то започва и да си играе с съответно дрънкалки или такива пособия, които издават някакви играчки, които издават звук. Тук така една от моите преподавателки, светла и памет, доктор Русица Йосифова, така много стабилно това нещо ни го беше оставила в паметта, че категорично, нали, това е процес, който задължително трябва да мине, защото ако едно бебе не извършва този процес, то неминуемо гласът на детето започва да става слаб. Тоест, искаме да го има това нещо, защото в момента, в който се включи ето това удряне с дадения предмет и това то самата диафрагма извършва ето тези движения, които, нали, тя си има една форма на купол, започва да извършва тези движения и съответно тук гласа започва да се подкрепя, нали, т.е. самата диафрагма става доста по-устойчива, доста по-здрава, доста по-развита. Ако това не се случва, обикновено това са децата, които идват по-късно в кабинета и гласа е по-слаб. Ето такива неща могат, нали, не е задължително, разбира се, няма как всичко да обясним с това, но това може да са едни от причините. Оттам нататък, нали, съответно цялата интеракция с родителите и най-близките, т.е. детето реагирали на близките, реагирали когато някой му говори, защото това също е необходимо да се случва и всъщност детето да реагира на шумове след един определен момент, след една определена възраст, която е в тези първите месеци, да започне да реагира на лицата на най-близките и съответно то започва да влиза в интеракция с тях, като започва да се усмихва, започва да има тази усмивка и въвлеченост. Нали? И ето ги първите такива функции на комуникацията, които започват да излизат и започва детето да върви в един процес на интеракция с най-близките си хора, нали, които разпознава вече и знае, примерно, че мама е влязла, нали, там тата е влязъл или който и да е. То естествено не се разпознава точно като мама и тата, нали, на този етап все още, ама е хората, които полагат някакви грижи. Така че това е много, много важно. И вече всичките нататък умения, които идват с сядането, с придвижването в пространството. Тук е момента да кажа и наистина категорично ми се иска да помоля зрителите. Моля ви, не дейте да слагате ръкавички на бебетата. Има си причина да не се слагат ръкавички. Не говорим за студено време, не говорим навън. Когато децата са у дома, поради простата причина, че едно дете трябва да има досег до собствената си уста, трябва да може пръстите да бъдат в досег с устата до един момент, разбира се. За да може детето да осъзнава какво се случва в устата му и да я изследва, ако има ръкавичка, ако искате, пробвайте да
посмучите някакъв плат и да видите колко е неприятно. Но ако пробвате, нали, с пръст, нали, да си сложите пръста, не е толкова неприятно. Да, естествено, когато ние сме големи хора, не очакваме, че едно смукане на пръст ще ни носи някакви радостни усещания, но като цяло се налага да го има това нещо като процес, за да може детето да започне да има този тип надграждане в уменията и това става абсолютно винаги през собственото тяло. Така че, моля ви, ръкавички, стига навън да не е студено, навън да, у дома не. Само да им мият ръцете редовно, всичко Абсолютно друго. да, абсолютно да. Не сме против хигиена. Задължително е човек да държи хигиена в дома си, но и нали, хигиена спрямо децата, но като цяло говорим за това, че наистина е безкрайно важно, защото след това, ако това нещо го е нямало, и тук е момента, нали, да кажа, че всъщност човек най-лесният начин да се успокои е през устата. Какво ще рече това нещо? В един момент, когато човек стане голям, по-големите деца в училище започват да гризат моливи, химикалки, кожички, ногти. Това, което в нашата професия се нарича вредни орални навици. След това ще премине естествено в едно много така засилено дъвчене на дъвка или съответно пушене, или съответно пиене, или съответно хапване, в което разбира се няма нищо лошо. Нека не демонизираме част от процесите, които носят наслада, защото все пак живота трябва да се живее и да има и наслада в него, а не само някакви крайни ограничения, но идеята е следната, че няма как нали, един човек наистина да се успокои, ако цялата му нервна система е в постоянно в това състояние, което вече в новите течения в психологията и психотерапията се нарича, нали, бий се или бягай, когато говорим за травматични преживявания, но ето едно пушене, то си има абсолютно логическо обяснение защо се случва. Въпреки, че не го подкрепяме. Да, абсолютно да. Така, да. Кога се смята за късно вече, когато детето не е проговорило или по-скоро, че има някакъв проблем и трябва да се потърси по-скоро специалист? Още за проговарянето. Нали? Да, разбира се. Сега, естествено, това, което казахме, започваме да следим още от тези най-ранните неща. Тоест, детето обръща ли се, когато ни види, когато ни чуе. Говорим за тези съвсем ранните месеци. Към 9-я месец се появява безкрайно важния жест за посочване, именно ето това. Което естествено какво прави? Въвлича този, който е от срещната страна. Аз мога още да не мога да казвам някакви думи, но ако кажа естествено, че ще погледнеш натам. Така че всъщност това е и момента, нали, който е много, много важен. Той естествено може да се предхожда от това, което е с цяла длан и вече след това да дойде това посочване с пръст. Но това е много важно да го има в този период, да започне да се появява. И нали, това е предхождащите неща, на които обръщаме внимание. След което обаче вече отиваме, нали, към това, че около година едно дете трябва да има някои базови думи или както им се казва в логопедията, думи куфари, примерно мама, тата, баба и така нататък. Съответно, да, трябва да ги има и те да са насочени, т.е. да се знае, че мама е мама. И съответно някои от имитациите също вече ги има на тази възраст. Нали? Т.е. детето може да каже бау-бау или мамао или нещо от сорта. Естествено няма как да е мяу-мяу, т.е. някои деца могат и да го кажат, но далеч не всички. Но да, определено около година очакваме, че едно дете ще има набор от поне няколко думи и ще има разбиране за доста повече. Така че горе-долу това е към което се стремим като натрупан речник и като речник, който се използва. За децата с увреждания.
Аз ти казах, че това е така една тема, която някакси ми се иска да се повдига, защото е нещо, за което хората не искат да говорят, а пък има доста родители, които са родители на деца с увреждания и срещат така едно неразбиране в обществото, като цяло сблъскват се с доста трудности при отглеждането на децата си и борба за оцеляване. Какво би им казала на тях? Какво е важно да знаят, когато детето има а, неврологични проблеми, има увреждания в себе си, независимо дали е... Те със сигурност са различни нещата, нали, при различното увреждане, но какво е важно да се знае за родителите и за това как да помогнат на децата си? Сега, нали, на първо място, когато имаме някакво заболяване, защото, нали, има състояния, има заболявания. Тоест има неща, които естествено ще преминат, както и едно заболяване, освен ако не е заболяване, което за жалост се развива и то се развива към край, който е такъв, че детето в някакъв момент ще си отиде. То и при останалите обаче има някакво градиране на уменията. Тоест, не бива да приемаме факта, че всъщност, нали, това е някаква крайна диагноза. И за мен лично родителите на децата, чието деца имат някакви заболявания, състояния, те са едни огромни бойци и всъщност нали, до края на живота си те не се отказват от децата си и всъщност търсят всячески всичко възможно, така че да може техния живот да върви напред. От тази гледна точка, нали, първоначалното, което естествено е редно да се направи, е човек да се обърне към медицински специалисти, защото диагнозите и съответно ако се налага някакво по-сериозно лечение с прием на медикаменти, то се прави от медицински специалисти. Нали? Там няма как да минем без прием на лекарствени препарати. Нека не се лъжем. Оттам нататък обаче си идват всички останали специалисти, които трябва да се включат, тъй като обикновено, когато има някакво заболяване или състояние, което е, да кажем, неврологично, както ти каза, то изисква да има съответно да се включат няколко специалисти. Понякога може да е един от тях на първо време и след това да започнат да се включват и останалите, като... Основно знам, че почват с рехабилитатори, но във въпросът е кога да се включи някой, който е от гледна точка като теб, логопед, който и всъщност да, трябва ли първо да се сложи детето в някаква, как да кажем, норма да се повъзстанови, да започне да му намаляват неврологичните проблеми или директно може да се включат и логопеди? И кога е важно да се знаят тези неща? Сега, това е естествено един много интересен въпрос и ти благодаря, че го зададе. Всъщност, логопед може да се включи от ден едно. Говорим за моментите, в които децата може да са на някакъв вид сондово хранене, нали? Т.е. минава някаква сонда и захранва. Тъй като когато едно дете, да кажем, има престой в ковиоз, примерно, или е там нали, както е в случая, то ще бъде в отделение за недоносени деца или примерно състоянието му налага то да бъде под такъв тип грижа, там могат да се вземат предвид препоръките на такъв тип специалист. Вече след изписването на детето и ако, да кажем, детето не е било на такъв тип грижа, то част от логопедите, които имат допълнителна квалификация хранителна терапия, което ще рече механизми на храненето, защото тук влизат всичките неща, свързани с сукане, дъвчене, преглъщане, прием на нови храни. Оттам нататък те могат да влязат като един от първите специалисти, които да подпомогнат семейството и детето в това детето да може да приема храна, да се храни, защото това е основна функция, нали? Тоест, никой от нас не обича да седи гладен и трябва да приема нутриенти, нали, най-малкото, за да може да расте. Така че логопеда в такава ситуация може да се включи наистина като един от първите специалисти.
след като вече са си минали консултациите с медицинските специалисти, те са казали, обикновено част от лекарите директно насочват и казват, особено тези, които са с профил, нали, т.е. да кажем работят в неонатологичните отделения и са допълнително с гастроспециалността, която е, те могат да си дадат насоки и част от тях насочват към нас като логопеди, хранителни терапевти и така че още от тогава може да се започне и така. Съответно, това означава, че ако има дете, което има заболяване, аз пак да се върна Да, към разбира моя се. си въпрос, не е добре по същата причина и логопед да бъде включен още в началото, за да, а, за да обърне внимание и на частта на говорния апарат. Като цяло, да, защото обикновено те си вървят ръка за ръка. Много често децата, при които има някакво заболяване или състояние, те нерядко могат да имат трудности с приема на храни, трудности с сукането. С говоренето, Да, ако са с по-големи, говоренето, нали, ако са вече, да, по-големи, защото но да не те се са, да, концентрираме само а, върху бебетата, да, нали, това ми беше естествено, мисълта, да. да, ще го доразгърнем със сигурност, но идеята е такава, че така или иначе тръгваме от бебетата и вървим нататък, както казах, до последните дни на човека. Да, И т.е. така. логопедът е още от началото и независимо ако детенцето, нали, няма заболяване или има заболяване, има неща, за които вие може да помогнете, включително и за захранването, нали, който има такава допълнителна специалност. Имам предвид още за сученето, за кърменето, защото много се навъдиха напоследък едни такива детски консултанти по сън, по не знам си какво, които са хора с опит. Нямам нищо против, нали, консултациите от хора с опит, но идеята ми е специалистите и като цяло вашата специалност, нали, в какви етапи може да помогне. Е важно зрителите да знаят, защото вие реално сте отделили доста време за да го учите това нещо и знаете как се случват нещата. Не е само родило ми се едно дете, на него това му беше полезно. Абсолютно да. Съответно да, абсолютно съм за родителите да направят консултация и с, примерно, консултант по кърмене, но ако да кажем детето е с някаква по-сериозна неврологична симптоматика, тогава да кажем да се разделят между консултант по кърмене и примерно вече логопед, защото част от колегите, които са с специализация хранителна терапия, те съответно отговарят и в тази част до някъде и така. Така че те са взаимосвързани неща. Може ли забавеният говор да е последица, а не основният проблем? Тоест да има нещо друго зад това нещо по-сериозно. Ами да, и поради тази причина е важно, нали, първо да мине някаква консултация с специалист, невролог. Понякога може да е, нали, много тежко преболедуване, макар и много рядко може да се случат такива неща. Тоест, нали, да може да е последица, да не е първопричина, но пак казвам, за това си има причини и затова моя апел е да не се чака излишно, защото се губи време и после това време се наваксва изключително трудно. Ето, последващия ми въпрос точно кога ще го израсне е опасната реплика. Сега с това с израстването не съм почитател на това нещо и ще кажа защо. Без желание, защото съм много против. Моето лично мнение е, че съвременният родител е под една много жестока преса от една страна, тъй като, нали, прехода, често политическите влияния на прехода така малко ни побъркаха и всъщност отидахме от едно такова доста строго възпитание в едно доста по-либерално възпитание, но и всъщност сегашният родител има, в сравнение с родителя от преди 30 години, има много повече достъп до информация, но и не винаги информацията, която е в интернет, е достоверна и съответно тя може да се тълкува по различни начини, човек може адски много да се наплаши, може да се притесни, но и в част от ситуациите може някой да каже, все пък какво толкова, нали, той примерно да кажем, дядо му проговори на 8 години, нищо му няма. Нали, тук аз лично съм склонна да
поспоря, ако някой твърди, че някой е проговорил на 8 и всичко е супер. Не за да се заяждам, не за да си търся под вола теле. Нали, това е една много така любима в нашите среди реплика и тя не е с цел ние сега тук от позицията си на големи специалисти ще излезем и ще ви натрием носовете как нищо не е наред с детето, а по-скоро, че наистина не бива да се чака. Ако нещо прави впечатление, дори еднократна консултация, която да кажем, може да потвърди, но може и напълно да отхвърли. Примерно да се даде някакъв карт бланш и да се каже, окей, примерно след 2-3 месеца може да се видим пак. Или примерно да, време е да се поработи, защото неминуемо това влече някои затруднения след себе си, искаме или не искаме. Ако детето разбира, но не говори, това успокоява ли хората? И трябва ли да ни успокоява Отчасти по-конкретно? да, това благодаря ти за този въпрос. Това също е един много любим, такава много любима реплика в нашите среди. Защото в огромен процент от случаите, когато дойде семейство в кабинета и казва, да, той всичко разбира или тя всичко разбира, но не говори, всъщност се оказва, че не е точно така. И това обикновено го доказваме абсолютно. Тоест, в част от ситуациите и те са значително по-малкия процент. Част от децата се ориентират по някакви думи, които са успели да запомнят или са свикнали да ги чуват в определена ситуация, в определена среда и така нататък. В момента, в който средата е нова, човека, който задава този въпрос или дадената молба или искане, детето не може да се справи, нали, което вече е някаква форма на звънче, на което трябва да обърнем внимание. Тоест аз лично също не бих си затваряла очите и пак казвам защо. Много просто, нали, не ми е идеята да плашим някого, не ми е идеята да търсим подвола телена, грубо казано. Идеята е да кажем реално как стоят нещата. Абсолютно. И кои са червените флагове, които трябва да светват на родителите, за да потърсят легитимен консултант, човек, който да им помогне с това нещо, защото, както каза и ти, искам да те допълня, не да те прекъсвам по-скоро, сме израснали в едно време, в което още повече, нали, родителите и на тях им е казвано, нещата ще се оправят, не са в телясва и тези хора са живели в по-малки градове, сега повечето население живееме в София, но си идваме с нещата, които сме чували преди, пишем в БГ Мама, в майките на София и в не знам си още какви 500 хиляди групи, нали, четеме информация, проверяваме в ChatGPT, който не е лекар и не е завършил каквато и да е специалност и пише, че нещата може да не са достоверни, слагаш симптомите в Google, там пък разбираш, че вече всичко е на живот и смърт, вече идва края и трябва да се направи нещо. И идеята ни е с нашия разговор с теб като експерт в това да обърнем, да насочиме внимание на важните неща, които трябва да знаят родителите в грижата за децата си и когато трябва да обърнат внимание на експерти и да заведат детето си на специалисти, кога не, като естествено, че това няма как да означава за всички едно и също и че това не замества една консултация с експерти, че всичко е строго индивидуално, нали? Но въпросът е, кои са важните неща? Важните неща в нашия разговор, с което си говорим, за свързани с думите. Това беше контекста. Да. Това е в общи линии, т.е. на тези неща трябва да се обърне внимание и всъщност, че една консултация неминуемо няма как да навреди, по-скоро ще помогне и би дала успокоение, отколкото това, че някой някъде е казал, съседката каза, лелята еди коя си каза. Не, по-скоро наистина аз обикновено това давам за пример. Когато не се чувстваме добре, какво правим? Отиваме при лекар. Не всички, разбира се, но част от хората пускат изследвания и съответно по изследванията много така добре си лъсва къде има някаква пробойна. И съответно вече ние отиваме на лекар. Сега въпросът е защо в част от ситуациите трябва да чакаме, нали? Защото то е ясно защо. Защото
Родителите се притесняват, близките се притесняват и това е нормално, но от притеснение до притеснение има разлика и освен това се губи време, пак казвам, а това време е много ключово, особено когато говорим за тази възраст между 1 и 3 години и оттам нататък също. Тоест, всяко едно нещо, което ни прави впечатление, е по-добре да проверим при специалист, наистина не през чат GPT, не през съседите и така нататък, не защото съседите са лоши хора, а просто за да може да по-скоро да си свалим този товар от плещите и да не се налага се да си изпълваме организма с кортизол и адреналин излишно. Аз, докато те слушам, си мисля и за още една причина, освен със сигурност и това, което казва, защото ти имаш ежедневна практика с такива хора и се сблъскваш. Едната е с страха и притеснението, но другата причина е и за това така исках да обърна внимание, че това целиме и с подкаст, е, че не е достатъчно, хората не са достатъчно информирани и може би, сега не знам, ти ще можеш да го потвърдиш или да го отречеш, че малко ми звучи, че и вашата специалност като психолозите. Не всеки е готов да отиде да пробва и не е сигурен дали някой ще му помогне или това е Бошлав работа. Ами до някъде е точно така и за тази така вметка също благодаря, защото да, все още в част от народа битува това мнение. Тоест, аз ще си заведа детето на логопед, ма той си говори. Въпросът е говори, но как? Ако едно дете на 5 не говори с цели изречения, нека си го кажем, част от децата на 5 години изнасят концерти, нали? Тоест, ние говорим за това, че всъщност едно дете на определена възраст, то вече има някаква самостоятелност, има база от умения. Защото, нали, това след себе си влече някакви други неща. И то лавинообразно. Тоест, в един момент човек се обръща и казва, ма това всичкото откъде дойде? То си има, нали, определени кукички и така. И всъщност, да, не винаги хората са готови. Да, не винаги хората свързват логопеда с едно ранно детско развитие. Да, не всички логопеди имат специализация в ранно детско развитие, но пък тези, които имат, естествено, нека да добре е родителите да се обърнат към тях. Не всеки от нас работи всичко като специалист. Тоест, всеки от нас се специализира като цяло в някакви ниши и си работи в тях и така подел си е тази нивица и си я копае. Нормално. И така. Така че това е, да, не винаги хората се обръщат, но това, което на мен лично ми прави впечатление през последните години, е, че все повече хора започнаха да обръщат внимание, опитват се да отидат възможно най-рано. Не всички, нали, но откровено виждам, че има някакво раздвижване в тази посока и хората, нали, се интересуват и така, което е абсолютно достойно за адмирации и така. Ще минем през другите неща, с които се занимаваш ти като цяло логопедите, от гледна точка да обърнем внимание на това колко са важни и най-много ме интересува да кажеш какви последствия носят след себе си, защото не сме достатъчно запознати. Дишането през устата колко сериозен проблем е? Сега, дишането през устата е един много особен проблем, който всъщност, за жалост, то не е през последните години, просто през последните години започна да му се обръща внимание. Сега в момента е много модерно, нали, има си течения, има си даже хора, които се занимават с... не знам дали мога да говоря за това в подкаста. Не е реклама или нещо от сорта, но дори и тинейджерите, които са, те много така се интересуват от Мюинг, се казва въпросното направление, което е свързано с... Не съм чула, не съм тинейджер. След малко ще обясня, но то не е само за тинейджери, нали, самото направление е много хубаво, ще дам някакво кратко обяснение, но всъщност покрай Мюинга и това, че хората започнаха да обръщат внимание как изглеждат лицата на хората, защото неминуемо продължава да седи тази, как да кажа,
А, тази цел към вечната младост, нали, т.е. да се остане млад, а едно дишане през устата неминуемо не прави човека по-млад или по-здрав. Не го прави по-устойчив, не го прави по-стресоустойчив. Така че от тази гледна точка дали е проблем? Да, проблем е и той крие зад себе си немалко други малки проблемчета, които така изплуват като едни гномчета такива, ама малко вреднички, излобнички и всъщност човек в един момент, това пък откъде се взе? Ами от там. Естествено не можем да обясним всичко с дишането през устата, но дишането през устата е един от бичовете на съвремието, така да го кажем. Да, не само за децата. Мгм. Хъркане при дете нормално ли е? Хъркането не е нормално за никого, съжалявам, нали, тоест може да имаме нещо подобно и е въпросът да се види защо някой хърка, нали. Когато говорим за деца, естествено първото, което може да ни хрумне, тоест ако това е по време на разболяване и детето е болно и това е, да кажем, трае около една седмица и човека седи около една седмица с отворена уста, защото просто няма откъде да влезе този кислород, да, до някъде това е нормално. Въпросът е ако това се случва като поредица от нощи, защото това вече говори за промяна и за това, че всъщност нали, мозъка малко спира да усеща, да разбира, че нос съществува и че може да се диша и през него, а въпросът е защо. Нали? Тоест там е по-скоро в сферата на оториноларингологията, по-народному унагътата се включват тук и така, че ако е за кратък период, ако е за няколко вечери, защото детето е болно, да, разбира се, но ако това продължава повече от седмица, категорично трябва да се провери. Как сънят влияе на развитието и поведението? И при децата, нали? Много, много ти благодаря и за този въпрос. Много е хубав, тъй като да, тепърва ще се говори и започна да се говори за това нещо. Съня е жизнено важен. Той е жизнено важен за всички нас. Важно е да се спи. Нали, няма такова нещо като съня е много надценен и няма да спим, няма какво да правим спейки. Но Имаш факт само е, 24 часа, виж, знаеш абсолютно, колко работа има се върши. абсолютно си права, но въпросът е, че за децата, за подрастващите е крайно важно да спят и да спят качествено. Крайно важно е да могат да дишат по време на сън, както и в будно състояние. Ако едно дете не спи качествено и то, да кажем, неспането е свързано с неправилното дишане, то това трябва да бъде ревизирано категорично. Освен, нали, всичко друго, това си води до едни натрупващи се биохимични промени като процеси в организма и съответно няма как след това да очакваме, че ще има един здрав тинейджър, един здрав възрастен, един витален човек и така. За дъвченето, защото това е нещо, което е основополагащо за правилното говорене, дикция и като цяло за използването на зъбите, устата. Защо е толкова важно всъщност? Това ми е много любима тема, защото тук влязахме наистина в това, което аз си работя и си е баш в моята специалност. Дъвченето е едно от най-прекрасните и най-важни неща като процес, което човек трябва да извършва абсолютно ежедневно. Тук с уговорката, че да, естествено, ако имаме възрастен, при когото има някаква форма на промяна, нали, тук в темпоромандибуларните стави и там се налага човека да е по-предпазлив с това как дъвче, какво дъвче и така нататък. Там специалистите по функционална ортодонтия, те ще си кажат по-прецизно какво може да се направи и как може човек да се предпазва. Но самия факт е, че дъвченето на твърди храни, от една страна е важно човек да дъвче твърди храни.
сега с уговорката, че солетите не са твърда храна. Така ли? За жалост не, те са храна, която много бързо може да се накваси с слюнка и просто да стане като една кашичка. Нали. Част от хлебните продукти, те не са твърда храна. Под твърда храна визираме храна, която изисква дъвчене. Месо. Това ще рече местни продукти, сушени местни продукти, нали, т.е. този тип там, да кажем, филета, такива луканки, всякакви такива неща, който каквито иска да си ги хапва и ако, разбира се, ги харесва. Няма как да караме хората да ядат неща, които не харесват. Аз, например, не обичам и не понасям крем карамел. Яла съм един път през живота си, няма да ям повече. Но обратно на дъвченето, всякакви сурови зеленчуци, сурови плодове, буквално, нали, цяла ябълка. Да. Аз така ям. Да, нали, естествено няма как да загризем една цяла диня, но всичко останало. Тоест, защо? Защото яденето на един цял суров продукт, гледайки го чисто развитийно, когато детето е малко и му дадем, част от родителите не дават твърда храна, защото се опасяват до много късен етап, че детето ще се задави. Колкото обаче по-малко се дава и колкото по-малък е досега до тази храна, съответно ние няма как да го развием това нещо като умение. Нека не се лъжем и детето също ще е много предпазливо към приема на този тип храни, защото нали, то не знае как да процедира с това нещо, попадайки в устата, нали, да го изплюе ли, да го сдъвча ли, как да го разместя вътре в устата си, така че, нали, да мога да го изконсумирам. И всъщност това е много тънкият момент с дъвченето. Първо, че то развива лицево-челюстните структури, и то по един много-много хубав начин, когато имаме деца, които вече тръгват да стават такива по-големи деца, в възрастта между там, т.е. от когато детето вече може да приема някаква твърда храна, нали, там след около година, някъде около година, най-добрият вариант е да се дават постепенно някакви твърди парчета, твърди храни, за да може, защото по един начин аз ще хвана и ще отхапя морков, по един начин ще си отворя устата, за да отхапя ябълка, по един начин ще дъвча месо, по друг начин ще дъвча някаква много твърда бисквита и всякакви такива неща. И всъщност, нали, това, което аз обикновено казвам на родителите, че в тази възраст, в която децата започват допълнително да сменят зъби и започват да падат млечни зъби, да се появяват другите, в този етап, колкото и да е странно, децата трябва да дъвчат, ама все едно им плащате. Затова няма да им плащате в никакъв случай, нали? Но е важно това нещо да го има и да се дъвче. И другото, което може би ще е интересно за нашите зрители, има си изследвания, че всъщност колкото повече един човек дъвче и дъвче твърда храна, това предпазва от по-ранната загуба на зъби, т.е. говорим за постоянни зъби при възрастни хора. И съответно другото е, че има възможността до някаква степен да бъде като един от предпазните механизми против поява на деменция. Има си изследвания за това нещо, зрителите могат да си ги погледнат, могат да ги потърсят в интернет, така че това нещо абсолютно е доказано през изследвания и апела ми е дъвчете и дъвчете твърда храна, освен ако, нали, частния случай има някакъв проблем и човека не може да дъвче. Ако е дете, което не може да дъвче, въпросът е защо и там вече си се включва специалист. Тоест, не само пасирана и мека храна е вредна. Зависи до каква възраст. След една определена възраст категорично не искаме храната да е само пасирана. Първо, че това възпрепятства развитието на гълтателните механизми, които имат някаква форма на градация. Тоест езика до един определен момент в развитието на много малкото дете се движи по един начин с тези движения напред-назад. Ето това, нали, най-общо казано. След това вече ще мине в тези странични движения вътре в устата, които са движенията, когато местим една хапка вътре в устата си. И вече оттам нататък ще стане това зрялото преглъщане, което ще премине в това езикът да се дига догоре и да преглъщаме въпросната хапка с дъвкана храна,
Но ако тази храна е изцяло пасирана, няма парчета, нали, то е просто едно такова гълтане като камила, нали? Тоест, то няма някакъв процес, в който на езика да му се налага да извършва допълнителни движения. И всъщност това не носи някакви, кой знае какви позитиви. Естествено, оставяйки на страна деца, при които се налага това нещо да бъде така поради заболяване или нещо подобно. Предирчивото хранене може ли да е свързано с орофациален проблем? Сега това, което на времето, нали, бабите му казваха, той е много злояд, гледай го какъв е злояд. И баба ти седи и те гони с филията, нали, пред блока, да не вземеш да отслабнеш. докато ти въртиш, нали, педали, само и само да не ядеш, нали, да не вземе да изядеш още някой залък, но идеята е следната. Сега, един човек, за да бъде избирателен към храни, тук обикновено имаме няколко компонента. Възможно е да има този, нали, орофациален компонент, за който спомена. Нали. Тоест, естествено, когато това, за което споменахме точно преди малко. Ако на мен през цялото време са ми давали, нали, на баницата мекото, т.е. ако аз до 4 години съм ял само пасирана храна, няма да се хвърля да ям Black Angus, нали, да го дъвча с страхотен апетит. Избирателност зависи към какво. Сега, за мен лично, и то не само за мен, човек си има някаква форма на избирателност. Ти също можеш да потвърдиш най-вероятно, че има храни, които не харесваш. И е напълно нормално да имаме 4-5 храни, които не ни допадат. Било то при някои хора заради преживявания в детска градина, да кажем, на времето, нали, методите бяха други. Може да е това, може да е, нали, така, трудност с това тази храна да бъде манипулирана вътре в устата. Възможно е температурата на храната, тъй като тя има много различна миризма, когато е топла, по-топла, когато е студена. Много зависи кой е сготвил, както казва една дама, с която работех. Тя казваше, аз така проядах еди какво си, нещо каза, че е прояла преди време. И като я питали у дома ми, ти що го ядеш това? И тя казала, защото тук е вкусно. Нали? Тоест на нея тук я харесало, обаче вкъщи явно се е оказало, че не е толкова вкусно. Но нека не се лъжем, да, факт е, че примерно човек си има там 4, 5, 6 неща, които не му харесват поради някаква си причина. Въпросът е, ако това с течение на времето се намалява като бройка. Ако на родителя му се налага да прави някакви много сложни такива акробатики, само и само да даде на детето да яде нещо и детето всъщност започва да влиза в ролята на един малък шеф, който казва, аз сега това ще го ям, но това няма да го ям. Нали? Нека не се лъжем. Да, децата имат правото да изберат какво количество ще изядат от дадена храна и какво няма да изядат, но апелът ми е, нали, да не се родителите да не се превръщат в някакъв вид обслужващ персонал на децата си. Не защото е лошо да поглезим децата, не защото е лошо да се погрижим за тях, но, нали, давам пример, за мен лично не би трябвало, ако детето дойде и ме сбута в 11 вечерта и каже, ядат ми се палачинки, аз да стана и да правя палачинки, нали. Тоест, дори детето да е гладно, нали. Тоест, има неща в хладилника, които можеш да ядеш категорично, няма да си легнеш гладен, но 10 ястия от, примерно, още 5 сготвени, вече става малко множко. Да, единия вариант е да имаме сензорен компонент, нали, т.е. не ми допада миризмата, текстурата, всичките тези неща, които са свързани с възприятията. Също така при храненето го има и много така засилено вестибуларната част, нали, която много често се пренебрегва, т.е. как един човек седи докато яде. Това, което ние забелязваме като специалисти е, че доста често, когато децата седят в домовете си, те или стоят пред телевизора и ядат, което е едно набиване на храна. Тоест, аз не гледам какво има в моите чиния, не гледам на другия чинията какво има. Аз просто механично
натъпквам нещо или някой друг ми го натъпква в устата и вече оттам нататък нито съм разбрал какво е това, нали, изгледал съм там Пепа и всичките възможни анимационни геройчета, но нали, и другото е как това дете седи докато се храни. Аз много често го обрисувам на родителите по този начин, че децата трябва да имат устойчивост докато ядат, т.е. трябва да имат опора под краката си, трябва да имат опора зад гърба си. Демек столът трябва да е така приспособен към масата, че тази маса да е на някаква добра височина за детето, както примерно ние ако седнем на една детска маса, най-вероятно ще ни е доста трудно да ядем, но пък няма да се чувстваме и никак комфортно, ако ядем на тези бар столчета, които нямат опора зад гърба и краката ни висят. Горе-долу също се случва и с едно дете. Тоест голяма част от ресурса на едно дете може да отиде и там при хранене. Това естествено няма да го направи свръхизбирателно, но може много бързо да го накара да стане от масата и съответно след 20 минути да кажем гладен съм, защото примерно вече просто му е омръзнало да се опитва да си променя позицията на тялото, за да може да яде. А как логопедът работи с зъболекарят и ортодонтът? Така, зъболекаря си партнира, нали, стига да е в тази специалност, в която сме ние като орофациални миофункционални терапевти. Нали, ние насочваме към зъболекар и ортодонт. Зъболекар и ортодонт често насочват също към нас. По какъв начин? Да кажем, ако детето нали, приема такива доста повече изделия, които могат да разрушат зъбите, тъй като са, да кажем, по-богати на някакъв тип нутриенти, но по-бедни на друг и съответно не дават възможност да има здрав емайл, нали, да, естествено тогава ще се включи един зъболекар. В интерес на истината, на Запад ортодонтите могат да се включат. Това си е абсолютно така. Може би ще е много интересно за нашите зрители, че всъщност на Запад ортодонтите, които са в специалност функционална ортодонтия, могат да работят превантивно с бебета от 6-8 месечна възраст и нагоре. Нали, тоест, ние там няма да поставяме, т.е. те няма да поставят апарати или нещо подобно, но могат да дадат насоки на родителите на какво да обърнат внимание, какво може да се направи и съответно да насочат към нас. Има си учебници писани по функционална ортодонтия и те са писани от горе-долу преди почти 40 години. Тоест не е нещо, което е от вчера и от днес. И факта е, че да, ние си сътрудничим по какъв начин, когато, да кажем, дойде дете, което трудно падат зъбите и всъщност имаме едни такива зъбки, които са много добре подредени млечни зъби, при които няма разстояние между тях, ние задължително препращаме към ортодонт. Защото това вече е някаква форма на сигнално такова звънче, на което трябва да обърнем внимание. Защо? Защото в момента, в който започнат да се появяват зъбите, които са от постоянно, нали, постоянните зъби, те са с доста по-голям размер. Нали? Тоест, те ще изместят тези, които са млечните, но за тях място няма да има. И това е многократно се вижда, нали, по време на практика. Така че колкото по-рано, както гласеше добрата стара мисъл, 1 грам превенция равен на килограм лечение. Добре. За брекетите. Кога брекетите не стигат сами по себе си? Сега това е интересен въпрос, защото зависи нали, в каква възраст. Естествено, тук специално, що се отнася за брекети, нали, най-коректно е да даде мнение и ортодонт. Идеята обаче, че в интерес на истината, че щом един човек е стигнал до това да има нужда от ортодонтско лечение, той неминуемо има нужда и от поне една логопедична консултация с специалист в направление орална миофункционална терапия. Нерядко, най-вероятно ще има нужда и от специалист уши, нос и гърло
и съответно от консултация с остеопат. Да, обикновено така се подреждаме, 4 специалисти, не сме малко, но е важно всичко от всички страни, защото пак това, което споменах горе-долу в началото, устата не е сама за себе си. Тези зъби, те не са сами за себе си. Целият череп, той не е сам за себе си, така някаква изолирана планета, която няма общо с останалата част от тялото. Даже в част от ситуациите се налага и ортопед да се намеси. В интерес на истината, аз препращам и към ортопед, така че ето, горе-долу това е оптимално най-добрият вариант за екипна междудисциплинарна работа. Нали? Този и този специалист трябва да се намесят при едно бъдещо лечение. Доста. Не е само Доста. един и според мен не всеки свързва слагането на брекети с специалист. Абсолютно да, затова нали, е важно това нещо да се разбие. Не винаги се налага да са всичките 5, понякога може да са само 2 или само 3, но рядко е само един от тези хора. Факта е, че просто все пак науката се развива, започваме да получаваме все повече и повече информация като специалисти и като редови граждани. Така че нали, това започва да... Получаването на информация естествено кара човек да иска да си помогне по всякакъв начин и поради тази причина, да, и тъй като аз лично, когато правя диагностика, аз давам абсолютно нагледни примери на родителите или на възрастните. Работя с деца и с възрастни и с тинейджери. Така че давам примери винаги и може всичко да се види абсолютно нагледно. Тоест не е някаква моя фикция, която аз така съм си измислила и смукала от пръстите и нали, сега така ми е хрумнало, защото планетите така са се завъртели. Къс френулум. Френулум, да. Кога е реален проблем? Сега, тъй като френулумите в устата, обясняваме и за зрителите, френулумите са така наречените в народа юздички. Нали? Френулумите са 7 на брой. Има един на горната устна, на долната устна, подезика е така доста ключов и по 2 от всяка страна на бузите. Горе-долу е това. Сега, те могат, нали, имайки някаква форма на скъсяване, винаги и задължително гледаме. Това го потвърдиха и при последната конференция, която беше. Имаше много голяма конференция точно за френулуми в Швейцария, на която имаше колега, която беше там от наша, от българска страна. И всъщност там си се говореше изключително много за това, че всъщност френулумът е не само анатомичен, когато има скъсяване, е не само анатомично така обусловен, но е и функционално, има и някаква функционална основа. И ако това нещо, нали, т.е. скъсяване, защото има много голяма разлика. Може да има скъсяване на самия френулум, на някои от френулумите, на част от френулумите вътре в устата, но това да не води до кой знае какви промени в функцията. Сега, ако питаме някого, нали, който е прочел някъде нещо из дебрите на интернет, много често на времето караха децата какъв беше теста, изплези си езика и детето прави, нали, Да. и си изплезва езика, ето изплезва си езика, значи няма къс френулум, само че това не е точно така, защото в случая с френулумите има протоколи, по които се правят определени тестове, дъвче се, преглъща се, проверява се в движение тези френулуми и този език докъде успява да стигне, защото френулума, нали, този, който е подезичния, да кажем, той е този, който държи езика и ако скъсяването е много голямо и това пречи на позиционирането на езика, а позицията на езика е една за всички в състояние на покой. Той стои абсолютно горе, на твърдото непце, на горната челюст и стои там и просто не мърда оттам, когато човек не разговаря. Когато преглъщаме, той също стои там. Ако има промяна в функцията, нали, т.е. човек не може да, нали, езика му изобщо не може да извършва половината от движенията, които трябва да се случват в една уста качествено, да кажем, дъвча и примерно
езика ми е толкова вял и той е като едно много вяло старче такова, че всъщност, защото той френолум го дърпа постоянно. Ето го един нагледен пример. Сядаме някъде на заведение, гледаме на съседната маса някой дет мляска и веднага, сега гледай го, това какъв е простак, нали, с извинение. Но идеята е, че всъщност зад едно мляскане в огромен процент от случаите си има абсолютно стандартно обяснение и то е и слабост на тази цялата мускулатура, която трябва да се ревизира, и това, че най-вероятно този език не си върши работата, може да е френолум, може и да не е. Другото е, че всъщност при преглъщане е възможно да има промени в преглъщането, защото, както казах преди малко, при преглъщане езикът стои горе и той се качва към твърдото непце, т.е. размества там този залък, както си го размества из устата. Човек си наддъвква хапката, езикът се залепя горе на твърдото непце и човек преглъща. Но при някои хора се получава това, което е в кои месеци беше? В съвсем ранните бебешки месеци, т.е. човека изобщо не е излязал от там. Нали. Да, ние няма да го видим по този начин, нали, но ще го има и това ще доведе до едни промени в подредбата на зъбите и на целия лицево-челюстен апарат като цяло. Кога трябва да обърнем внимание на това, че детето не може да казва Р, Л или различни други? Сега там си има, нали, самите родители могат да потърсят табличките. Нали, първоначално там до около година се появяват всичките тези звукове М, П, Б. При някой може там и Т, Д, Н, нали, примерно да се появят също горе-долу по това време. След това вече К, Г, Х, В, Т, Д и така нататък. След това идват вече тези С за Ц, Ш за Ч, Дз, Дж като варианти, и вече към 6-та година бихме искали Р и Л да ги има. Говорим за твърдо Л, т.е. нали, не е това, което е при леко и лепило, примерно, а при лава, лампа би трябвало да ги има тези твърдите лъта. Ако ги няма и примерно е лава, което казват огромен процент от хората на населението на страната, обръщаме внимание, би трябвало да обърнем внимание, защо. Също така обаче, тук най-вероятно за зрителите ще е интересно, че всъщност ако едно дете твърде рано започне да казва чисто Р, т.е. преди възрастта, която е 5 нещо, 6 като години, също е редно да обърнем внимание. Нали? На мен това също ми е едно предупредително звънче, че е възможно да има някаква промяна. Не очакваме на възраст 2-3 години едно дете да казва чисто звънко и такова вибрантно Р, както го казва един възрастен човек. Така че на това обръщаме внимание и така. Така че горе-долу това е времето, на което да акцентираме и да обърнем внимание, нали, има ли го дадения звук, няма ли го и така. Какво би казала на родителите, които се колебаят дали да потърсят помощ? Да не се колебаят. Най-общо казано, по-скоро наистина бих дала препоръка да не се колебаят, защото това не води, нали, нито снижава тревожността по някакъв начин. Тоест човек от ден на ден седи и се притеснява, ще запиша, сега ще отида. Същевременно, нали, тук се появи някой. Нищо му няма, гледай сега как, нали, добре играе с таблета. Да, обаче играенето с таблета не е равносилно на това да влизам в интеракция с някого или да правя неща в живия живот, а не на едно такова екранче. Кое е най-голямото забавяне? Страхът или чакането? Доста интересен въпрос. Те обикновено си вървят ръка за ръка. И двете, за жалост, си водят до промени. Нали? Ако се изчака твърде много, до 3 годишна възраст е много пиковия период, в който в мозъка се трупат такива невронни връзки. Тоест човек се учи, ама като бесен да
прави нови неща. Нали? Естествено, че и след това се учи, и до края на живота си се учи, но до 3 годишна възраст то не просто изследване, има адски много клипове, които може да се види какво се случва с мозъка на едно дете, ако е поставено в съответните условия, ако развитието върви както трябва да върви. И всъщност директно се вижда, нали, правени са си точно тези образни изследвания, в които се вижда как се образуват. То просто е като някаква магистрала, ама така, като по Коледа, както е. Ето това е, ама се движат, нали, не е да стоят в застой. И това е моментът, така че на тия моменти обръщаме адски много внимание. Там е много ключов етап, няма как да го пренебрегнем. Има ли нещо, което изпускаме за децата и родителите, преди да продължим към възрастните? Честно казано, не мисля. Наистина молбата ми е, може би най-вече, ако нещо ви прави впечатление, не чакайте, наистина това няма да... Възможно е и да е нещо инцидентно, но по-скоро за ваше успокоение идете, направете една консултация и просто смятам, че това винаги е оптимално най-добрия вариант за всички участници, въвлечени в процеса на отглеждането на едно дете. Руми, благодаря ти за нещата, които сподели, които са важни да знаят родителите за децата, за нещата, които се съблюдават от бебета до вече тинейджери и кога е необходимо да потърсят помощ от специалист-логопед. А вие, уважаеми зрители, очаквайте следващият ни епизод, който ще бъде през следващата седмица и отново с Руми ще си поговорим, само че вече трябва да знаем и да обърнем внимание на нас, по-възрастните хора, и какво е важно да знаем за челюстта, за говоренето и за дъвкателният ни апарат. Така че очаквайте ни.